Недоволството е от високите спекулативни цени на горивата, които на практика са абсолютно незакономерни, не са пазарни. Някой е решил, че такава трябва да е цената, за да се увеличи печалбата, но това нещо изяжда и без това ниските доходи на българските работещи, на българските пенсионери, вредно и за българския бизнес. Колко трябва да бъде горивата? Каква трябва да е цената на горивата? Ами, веднага правим едно сравнение. Преди 2 месеца при същата цена от 61 долар на суровия петрол и 1,73 курс на долар, така казват техните експерти, че така се определя цената на бензина, цената на горивата беше 1,98. В момента е 2,29, а в някои, забележете, по-бедни райони, примерно Видин, е 2,35. Това е абсолютно неприемливо. А отново барела 61. Да, точно за това. Когато цените растат и има основание, няма какво да направим, мълчим. Но в цяла Европа, в цял свят цените падат, в България все едно нищо не се случва. Как ще протече протеста? Протеста тръгваме пред Министерския съвет, дано да ни чуят. Ще отпразнуваме и рождения ден на премиера. Поздравяваме го с неговия приятел, нали, Веско Маринов. Пред монополиста Лукойл по Цариградско шосе. Арена, околовръстното долу, кръговото на Арена Армеец и обратно. Тоест ние не целим в момента някаква масовост, защото знаем, че ако направим масов протест, ще блокираме София. Това, за съжаление, ние нямаме намерение нито да сваляме правителство, нито да правим на някой да поднасяме политици нещо на готово на власт. Но ако те продължават да ни провокират, другата седмица ще го направим. Картелните манипулации с цените на горивата, разбира се, преди всичко. Но и като цяло, щом е протест, протестираме срещу всичките тези кражби на всякакви нива. Ток, горива и всичко. Поне аз лично не съм само за горивата. Предполагам, че и повечето точно хора тук ще го потвърдят, защото трябва да се събужда народа от тази гледна точка. Си мислиме, че сега, като сме тук, нещо ще промени. Макар че началото на тая година, извинявайте, когато правихме големите протести, излезохме и с моторите, имаше много млади хора с коли, паднаха, свалиха. Значи може, може. Но идеята е, че трябва да свалиме правителството, а не цените на горивата. Но днеска сме с това, че срещу измамата, карталната измама на всичките фирми, които се занимават с внос на горива и обработка горива, включително там с ДАНС и с прокуратурата, защото те, виждате ли, не намират картел в това. А на нас ни е ясно. Виждаме какво се случва на световния пазар, българите пътуват в чужбина, знаят какви са цените там. Аз лично идвам сега от Лондон с кола, минах пред цяла Европа и заради това може би съм тука, защото ако искаме да се наричаме някакви културни хора, ние те да седиме, истински граждани, тука и да казваме, ние не сме съгласни с това, което се случва, с цените на тока, на горивата, новото увеличение на отоплението, на парното, въобще то по всичко. А това всичко е въпрос на политика, това от некадърността и продължността на правителството. Защото няма сега да се връщаме за потоци и за други възможности, които сме изпуснали. Може би нещата нямаше сега да са така. Аз съм убеден, че има картел, разбирате ли? Моята информация е, че има картел. В нашия бранш така наричам. Да. Истината е, че цялото гориво идва от едно място. Да, това е така. Така е. Не ли там проблема, че идва от едно място само? Че един е вносителя. Ама това е точно картела. Това е и монопола. Да го наречеме монополен картел. Тоест, те се споразумяват, аз ще вкарвам, но вие това ще правите и на това ще продавате. Тогава ще намалявате или тогава ще вдигнете. Самия факт, че миналата година след големия протест намалиха, значи може. Сега ние вместо да си пиеме бирата някъде с моторите, да излизаме непрекъснато по улицата, за да имаме някакви сравнително поносими цени на горивата. Каква е поносимата цена на горивата за вас? Значи аз това не мога да кажа, не се правя на специалист, но според мен е под 2 лева задължително на литър бензин. I know.